Добър вечер! Уважаеми гости, скъпи приятели, колеги, преподаватели, студенти, съмишленици, особено ми е приятно тази вечер вратите на Франкфонския център на Софийския университет да се отворят за едно вълнуващо събитие. Вълнуващо поради много причини. Ако ми разрешите, за малко ще задържа вашето внимание, за да ви споделя моето вълнение. Поводът е ясен. Това е начин да се отбележи 100 годишнината от рождението, но има и друга годишнина от смъртта. Също през ноември, 4 ноември, 30 годишнина от смъртта на знаменит, много вдъхновяващ философ Жил Дельоз. По този начин ние тази вечер отбелязваме тези годишнини и така се вписваме в световните чествания. Чрез тези 3 книги, някои вече използват трилогия, те са много обвързани, много свързани. Има действително една връзка, която е много вълнуваща. По средата съм сложила в тези великолепни книги поздравления за графичното оформление, великолепен дизайн, прекрасни са и за формата можем да говорим много. А тя е в хармония с съдържанието. Професор Боян Манчев, Нов български университет, познаваме го всички, български философ, културен теоретик, изкуствовед, драматург, мога да кажа съорганизатор, мислител, преводач и където да се спре има много отправни точки, за да продължим търсения. Тази вечер ще участва в представянето на 3 книги и професор Дарин Телев от Софийския университет. За него също има много отправни точки. Литературовед с много интереси в областта и на философията. Така ли е? Философия... Психоанализа. Да. Така ли е? Освен всичко друго, той е японист. Което означава, че той гледа и към нашия факултет по класически и нови филологии. И ето е един от поводите за моето вълнение. Попитаха ме някои колеги, какво е това пространство? Това пространство, което днес се нарича Франкфонски център на Софийския университет, има 20 годишна история. Но интересното е, че то се роди в средите на студенти, преподаватели от специалност френска филология към катедра романистика на факултета по класически и нови филологии преди 20 години. Роди се спонтанно, някой може да каже случайно, но не закономерно. Защото сред организаторите, тези, които са архитектите на изграждането на такъв център, това са ученици на професор Красимир Манчев. Поглеждам към Боян. Всички ние, които имахме привилегията да го познаваме, да сме негови ученици, после колеги, хора, които носим и до днес заветите, този заряд. Големите хора са в моята представа много скромни, смирени. Те умеят да обуздават егото. Те щедро раздават богатствата на ума си, богатствата на душата си. И тези уроци ние продължаваме по нашите пътища, всеки един от нас. Имахме желание, говорили сме, за изграждане на едно пространство, което да е среда, посредник за срещи с съмишленици, с хора, с които да си кажеш 2 свестни думи, с хора, с които искаш да търсиш смисъла, с хора, с които не искаш да изпадаш в депресия или в констатация, карай да върви или какво да правим, а наистина да се опитваме в общуването да осмисляме какво се случва, на къде да вървим и по този начин да запазваме целостта. Такава и тази вечер, търсене на смисъла.
Аз наистина съм много щастлива от това, което ще се случи тази вечер с представянето на трите книги и бързам веднага да предам думата на хората, които са действително основните актьори тази вечер в този спектакъл вълнуващ, който всички, благодарение на вашето участие, присъствие, този център е за хора като вас, всички, с отворен дух, хора будни, хора, които наистина умеят да обуздават егото, които не изпадат нагоре-надолу, а които наистина със спокойна и усмихната увереност върват по своя път. Вашия път, вашите пътища, това, което вие вършите, което има смисъл и ето плодовете. Благодарност и на Сдружение Метеор, на тези хора, които действително всички ние плодовете ги познаваме. Многолики са изявите на това сдружение, и като издателство, и като театрални форми. Между другото, точно това имаше смисъл. Техниките на мислене, техники на изява, техники на изразяване. Това е и смисъла на центъра като среда, в която ние, чрез френски език, но забележете, не само френски език, всеки един от езиците е един инструмент, който ние избираме, който не винаги ни го налагат. И това е хубаво, защото ценим и свободата. И чрез този език ние можем да взаимодействаме интересно, полезно, богато, да споделяме различни практики, изследователски, културни, образователни, като граждани, като търсачи на смисъла. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви. Благодаря. Много благодаря на професор Албена Василева. Винаги е много трудно да се говори след нея. Не само защото е невероятен домакин, но защото е и блестящ оратор. Ораторка, може би трябва да кажа, извинявам се. Аз трябва да кажа, че за да... Няма да казвам от колко години, но айде да кажем от половин век сме приятели с Албена. И аз винаги съм се възхищавал на тази работна среда, която те поддържаха и която следя от наистина най-ранна възраст и която винаги ме е вдъхновява. И съм страшно щастлив, че точно в това място, създадено от Албена, от професор Василева, ще се представят тези три книги с моите приятели Дарин и Енио, Дарин Тенев и Енио Стоянов, които ни събират днес. Действително, Франкофонският център има много връзки с Метеор, защото ние тук, разбира се, сме представили вече съчинения. Първата книга на български език на Красимир Манчев, в която отново участваха колеги и приятели от катедрата по теория на литературата на Софийския университет. Но има и други странни връзки. Преди малко, когато с Лео и Катрин пристигнахме, за да подготвим заедно с професор Василева събитието, Лео погледна библиотеката и първата книга, която извади, беше Малдорор на Лотреамон, нещо, което той е въплъщавал и превъплъщавал на сцената на Френския алианс. Аз там съм танцувал като малък, все пак и пял песнички на френски език. Това са неизвестни части от моята биография, които може би не трябва да споделям. Всъщност това наистина е място, в което ние се чувстваме у дома си, защото мисълта вероятно трябва да има дом. Има и други връзки, понеже беше споменато името на баща ми, има странни връзки с Жил Делиос, но за тях със сигурност ще стане дума в разговора или по-скоро нашите представяния. Аз взимам думата в началото само като някакси виновник за това събиране, но на първо място професор Дарин Тенев ще говори за книгите, след това нашия колега и приятел доктор Енио Стоянов и вероятно аз ще кажа няколко думи в заключение след тях. Това представяне не е замислено като научен форум, а по-скоро като премиера на книги и след това нашите любезни домакини ни канят и на чаша вино, така че нека да съчетаем полезното за ума, субспеция етернитати с полезното за тялото в добър спинозийски дух. И след това, вероятно, ще кажем няколко думи и за продължението на тази първа среща около Жил Делиос, среща в този състав. Благодаря. Давам думата на професор Дарин Тенев. Здравейте, скъпи колеги, гости, приятели.
И аз искам да благодаря за гостоприемството, оказано ни от това прекрасно място, благодарение на подкрепата на професор Василева. И сега искам да мина направо към това, за което сме се събрали, за да споделя свои първоначални впечатления, тъй като тези книги съвсем скоро са излезли. Става дума за 3 книги, които са в една поредица. 2 от тях са преводи на книги на Дельоз, Иманентността живот с многоточие и Перикъл и Верди, философията на Шатле, към които има един по-голям от тях том на самия Боян Манчев, който е преводач на двете книги, и в който том също има преводи. В края има приложения с откази на важни моменти от лойка на смисъла на Дельоз, от семинара му 80-81 година върху Спиноза, от книгата му за Спиноза и от «Що е философия». И в България има действително философи, които превеждат, не са толкова много. И е винаги интересно, когато един философ, който работи изследователски върху определена проблематика, започне да превежда. Интересно е в различни смисли. На първо място е интересно с оглед на това, че изборите за превеждането на едно или друго понятие са философски избори. И едно е, когато се превежда роман и не следиш за концептуална рамка, а друго е, когато превеждаш философия. Трето пък с Дельоз е съвсем някакси още по-сложно, защото там трябва да се работи и върху стила, който е специфичен и трябва да се предаде. В тази връзка аз искам да започна цялото си представяне с една реплика на Дельоз, която е от 1988 година, в разговор с Реймон Белур и Франсуа Евалд. И той казва следното: големите философи са също големи стилисти. Стила в философията, това е движението на понятието. Ще се върна на тази мисъл след малко. Сега, първото, което прави впечатление в тези книги е, че те са снабдени с апарат. Има бележки, има предговори, които въвеждат. Това не се случва много често. Подобни встъпления, които са били по-скоро обичайна практика преди половин век, сега са рядкост и лишават често пъти от необходимия контекст, за да може да се положи съответния текст в някаква рамка. Тези издания са различни. Те имат встъпление, и двете книжки върху Дельоз имат встъпление. А сега тук, ако Боян не ми се разсъди, бих издал една тайна. Всъщност, цялата трета книга на Боян, която е най-голяма от трите, тя започва също с идеята да е просто съпътстващ текст на иманентността живот, който обаче става все по-голям, все по-сложен и според мен той правилно е взел решение това да излезе като самостоятелна книга, а то така и трябва да се чете. Но това занимание на Боян Манчев може да се вижда от две гледни точки. От една страна като част от основната му работа, тя е и философска, и експериментална, в различни полета, и литературна, и драматургични и така нататък. Но от друга страна може да се вижда като част едно негово продължително усилие да въвежда автори в нашия контекст и да променя контекста на българската хуманитаристика, което той прави вероятно вече от около 25 години. Аз си спомням с какво вълнение, още когато с Еми бяхме студенти, четохме неговия превод на корпус на Жан-Люк Нанси. Неотдавна излезе и като самостоятелна книга един много важен разговор
на Боян с Нанси. Така че това е едно продължително усилие, което ние можем да мислим отвъд рамката на собствения философски проект на Боян Манчев, въпреки че този проект предполага критическо мислене и разрастване на общността, която може да мисли и да коментира критически. Встъпленията в този смисъл са изключително важни. Но тези встъпления и бележките, както и самостоятелната му книга, ни дават и нещо в повече. И те ни дават да влезем в нещо, което бих нарекал преводаческа работилница. Защото Боян Манчев, за разлика от други преводачи, коментира не само текста, който превежда, а и възможните преводачески решения и вече съществуващите преводачески решения. И в тази насока особено важна е една част от неговата книга, която е върху понятието равнина на иманентност, което на български дълго време е предавано, всъщност и до ден днешен, нали, като план на иманентност. Той обяснява защо и филологически имаме основание да говорим за равнина в геометрически смисъл, но също и защо концептуално, с оглед на бележки на самия Дельоз, би следвало да се говори по-скоро за равнина. И дори е превел като приложение отказ от една от двете книги на Дельоз за Спиноза, където той казва, че не става дума за умисъл, за план в такава насока, а за геометрическото понятие. В тази работа, която е образцова филологическа работа, той проследява както значенията на български, на различни думи, така и на френски, също той тръгва с френски, но после проследява и други преводи. За моя изненада и радост, един от тях е японски. Така че тук имаме такова сериозно усилие, което ни вкарва в преводаческата работилница. Преводаческата работилница на Боян Манчев, на мен ми се струва, тя не е като други преводачески работилници. Тя е, аз бих я нарекал, философска преводаческа работилница. Тя показва как превода е философска дейност, как в превода може да се прави философия. И това не е така експлицирано сякаш в другите ти книги, но тук особено това не означава, че собствената му работа е просто коментарна работа върху Дельоз, напротив, той показва къде има различия, разминавания, на няколко места подчертава несъвпадения и въпреки това показва как докато се колебаем, т.е. докато не сме с превода като завършен продукт, а сме с превода като процес, като нещо, което в момента се случва и е несигурно, докато сме там, всъщност имаме философски решения, които трябва да бъдат взети с оглед на, на интензивността на тези мислители, които превеждаме. И това е, дори до някъде нечестно малко от страна на Боян, тъй като вдига много високо летвата за всички, които се опитваме по някакъв начин да превеждаме, но играе важна роля. Втори аспект на встъпленията, на преводите и на собствената му книга, за която говорим тази вечер, която има прекрасно заглавие на латински, Vita sub specie eternitatis, ми се заплете езика. Така че той всъщност двете заглавия на Дельоз ги е превел на български, а своята книга е с латинско заглавие. В тези три книги, както ви казах, той въвежда не текст или текстове, въвежда не автор, а въвежда контекст. И това ми се струва много интересно. Аз винаги съм имал какво да науча от Боян Манчев. В случая този контекст ни връща до древногръцката философия, минава през различни етапи от историята на философията, но най-интересният акцент на мен ми се струва въвеждането на Дельоз през неговите
философски приятелства, които понякога не са с философия, с поети, като Жуе или, не знам как се... Твоя текст вече не знам как да го произнасям, Боске. И става дума за нещо много интересно, което е непознато добре. Акцента при тези текстове в встъпленията на Боян Манчев и в собствената му книга пада върху непосредствените предшественици и спътници на Жил Дельоз, каквито са хора като Шатле, самия Шатле, за когото е едната от книгите, Перикъл и Верди, Боске, за когото споменах, и когато Боян Манчев коментира един пасаж от иманентността в живот, той не просто проследява генеалогията на определени мотиви назад до логика на смисъла, а понякога и по-рано, но и показва каква е ключовата роля на употребата на думата, на понятието рана, как идва и как е задължена на Боске и как самия Дельоз я вплита в своята философска концепция. Като, когато говори, това е за тези, които вече са имали шанса, не вярвам, че са много от вас, тъй като съвсем скоро излезе, но които са имали шанса да прегледат книгата, е много интересно, че тук има една криминална интрига. Любимият на Дельоз цитат от Боске, който казва, че моята рана ме предшестваше. Сега ще го прочета в... Моята рана ме предшестваше, роден съм, за да я въплътя. За да я въплътя, да. Този цитат обикновено е без позоваване при Дельоз. Има на място позоваване, но то е неточно, там няма такова изречение. Но няма да ви издавам какво се случва. Да кажем, загадката не е напълно разплетена. Но освен това, хора като Сурио, като Боян показва как от Сурио вероятно е вдъхновена употребата на понятието за учредяване. Хора като Алкие и Геру, за които той не отдавна пък на семинара, методологическия семинар в БАН, организиран от хора, които са тук, като Георги Илиев, но също Николай Генов и други. Имаше... ние имахме щастието, той имаше поле да ни разкаже по-внимателно. Те са тук. Тук е също Жорж Кангилем. И всички тези имена, те не са особено познати в България, те не са особено четени в България. Може би Кангилем е от малко по-четените, но колко обикновено се чете само нормално и патологично, което е единствената книга, която имаме на Кангилем на български. А тук се вижда една различна нишка, която ни показва различен френски контекст, защото ние знаем известните мислители на различието от края на 60-те, началото на 70-те години, Фуко, Дельоз, Дерида, Лиотар, Сиксу и така нататък, но за предшествениците им не знаем много. От тези, които са по-известни, някои от тях са благодарение на Боян Манчев, хора като Жорж Батай или Морис Бланшо. Така, има и други. Все пак в контекста, който той реконструира, ще срещнем и познати имена в непозната светлина. Като, например, тук ще видим и Бланшо, и Фуко, и Мишел Турние, много добър приятел на Дельоз и други. И за мен това усилие е изключително впечатляващо, тъй като то е образователно, научаваме неща, но не просто научаваме неща, а се научаваме да виждаме от друг ъгъл автори, които си мислим, че познаваме. И освен това, ни учи да четем по-внимателно. Не знам дали правите така, дали като четете текст на някои от известните, като има препратки, не им обръщате много внимание, ако не познавате автора. Само, че при Дельоз всички автори са
интересни и те са много, както и самия Боян Манчев отбелязва, стряскаща е, може би, компетенцията на познанията на Дельоз. Но така, ние обикновено ги пренебрегваме, се оказва, че там имаме пластове, които могат да бъдат генеалогически разгърнати. Това усилие по въвеждане на контекст, то е усилие по преобразуване на българския контекст, усилие по това да видим другояче мисъл, която може да си мислим, че познаваме. Дори когато става дума само за една дума или за едно понятие, това е показано ясно с анализите на равнина или на рана. Изкарването на нещо, което не е очевидно, не само за българския контекст, а изобщо да кажем за контекста на изследванията върху Дельоз, върху който контекст не отдавна съвсем имахме повод така да срещнахме се с този контекст по-пряко. Сега ще се върна на цитата, с който започнах, от Дельоз, според който аз си го изгубих. Големите философи са и големи стилисти и стилът в философията е движението на понятието. Едно от за мен като филолог впечатляващите неща от тези преводи е хубавия стил, но аз разбирам, че в тези преводи този стил е движение на понятието. И то понятието винаги е в конфигурация или констелация с други понятия, някои от които много неочаквани. С тези преводи Боян Манчев ни привлича вниманието към аспекти от мисълта на Дельоз, които сме склонни или читателите, интерпретаторите на Дельоз са били склонни да пренебрегват много дълго време. И ще спомена само някои от тях, преди да дам думата на Еньо. Естествено, понятието живот се споменава, но дали се споменава във връзка с вечността. Ние често пъти не си представяме Дельоз като мислител на вечността. А вечността е за Боян Манчев не просто начин да види как Дельоз интерпретира Спиноза, да разкрие как има една вечност в някои от предположена от някои от най-ключовите понятия на Дельоз, каквито са понятието за виртуалност, понятието за сингуларност и понятието за интензивност. Така че тези книги, аз бях чел текстовете на френски, но ме изненадаха. И тази изненада, не знам дали е била философска изненада, сигурно беше приятна изненада от красивия български език, но и изненада, че съм бил поканен в една философска преводаческа работилница. С това мисля да спра и да дам думата на Еньо, който да поканя да каже някои думи вече за самия Дельоз и може би за контекста на тези две книги, тъй като тази година, както споменахме, е 100 годишнина от рождението му и 30 години от неговата кончина. Благодаря за думата, благодаря за поканата и благодаря лично и на Боян за прекрасния повод да се съберем. Изключително важни текстове се появяват на български язик. Те са важни не само защото Дельоз сам по себе си е интересен философ, а защото през политийните конфигурации, които задвижва в тези сравнително късни текстове, се съсредоточават немалка част от съвременните философски дебати и не само дори философски дебати. Става въпрос за текстове, които така наистина насериозно
приема този призив, с който започнахме нашите домакини днес, а именно призива да озаптим егото. Философският проект на Дельос наистина целенасочено се опитва да озапти определени традиционни стожери на европейската мисъл, а именно дори самото отношение между субект и обект, което е част от темите, които се разгръщат и в двата основни текста, преведени самостоятелно от Боян, както и, разбира се, като нишка се прокрадва и в това разбиране и в другите по-малки откази и фрагменти, които той е включил като допълнение към собствения си коментар. Дельос прави нещо също доста оригинално и негови оригинален жест, включително в тези текстове, той е така много откроен жест, именно да свърже две категории, които не са били, по-моему, свързвани по този начин до този момент. Традиционни философски категории, едната идва от Аристотел, другата идва по-скоро от Кант. Става въпрос за понятието за дюнамис, идващо от Аристотел, което Дельос най-често на френски назовава с израза поизонс, което Боян, особено в контекста на начин, по който и друг автор, който самия Дельос коментира и с който споделя до някъде позиция. Тук Шатле така по тази нишка, по линията на потребата на Шатле, Боян е избрал да превежда като потенциалност. Това е едното понятие и другото е понятието на Кант за трансценденталност. Как разликата между трансцендентално и емпирично така може да се някакси наложи върху разликата между потенциално и актуално. Някакво такова разбиране се опита да задвижи, да мобилизира Дельос в цялата си философска кариера, която при това в огромната си част всъщност представлява особено писане по история на философията. Казвам особено писане, доколкото подходът на Дельос, който е видим и в нещата, за които Дарин говореше, в тези позовавания на различни автори, с които някакси се вплита непрекъснато и мисълта на самия Дельос, минава в един модус на това, което и Дельос в едно съчинение, което пише с неговия близък приятел Гатари, Хилядата плата, преведено на български като Хилядата плоскости, малко не съвсем прецизно решение за превод, е определено като полупряка реч. Тоест, реч, в която не може точно, категорично да установим кой е субектът в основата на изказа. Така Дельос коментира авторите, с които се занимава. Той не е така, този, който някакси така се просто врязва надредно, коментарно спрямо тях, действително започва едно такова разлагане на собствения му речник с вложение от речника на авторите, които той коментира, така че да започва да се появяват някакви особени концептуални инвенции, които Дельос последствие ще развива в разнообразни посоки и от свое име. Разбира се, от друга страна пък и това са късни текстове, както вече споменах. Специално иманентността живот е последният публикуван приживе текст на Дельос, а пък Перикъл и Верди, текста му за Шатле, е от края на 80-те години. Тогава е публикуван, писан почти непосредствено след смъртта на Шатле, в рамките на колоквиум, посветен на философията на този негов, на практика колега Шатле, спътник и биографично на Дельос в много от неговите академични преживявания. Тези текстове,
като късни текстове служат и като някакво особено обобщение, специално иманентността, живот, почти преразказва определени моменти от един доста по-ранен текст на Делиоз, Логика на смисъла, публикуван през 60-те години. В края на 60-те години това е една от малкото книги на Делиоз, в които той се осмелява да говори в не полупряка реч от свое име. И в този текст, разбира се, Делиоз развива по особен начин темите, които се съдържат в по-ранното съчинение, отново в контакт с при това неочаквани автори. Например, Фихте изведнъж се появява тук, който почти никъде не присъства, още има особено препращане към говоренето в Фихте за живот в това съчинение. И става въпрос за един късен Фихте. Фихте, когато говори за живот, говори за благословения живот. Така нещо като живота на праведния човек. В един подчертан религиозен смисъл, но Делиоз напълно преобръща този смисъл. Тоест, опитва се да улови, дори в този малко класически жест на Фихте, нещо в неговата мисъл, което самата тази мисъл може би не е напълно осмислил. И това е част от стратегията на Делиоз за тази полупряка реч, това подемане на мисълта на други автори и едно непрекъснато трансформиране, както на собствената му мисъл, така и тази на тези, с които диалогизират в случая. Също прави по-конкретно и в другия текст, който е превел Боян в коментар, и това е текста за Шатле. Там отново има такъв тип особен резонанс на темите на самия Делиоз с концептуалната работа, която извършва през годините Шатле. Общия момент между двете съчинения е настояването на Делиоз за това, че трябва да мислим нещо като трансцендентално поле, което да е поле на чиста иманентност, предхождащо и до някъде пораждащо субекта и обекта. Трансценденталността като понятие при Кант, например, винаги предполага една така форма на трансцендентална аперцепция, нарича Кант със своята още по-тежък речник. Тоест винаги едно аз мисля, като така, изнесено преди всички съждения, които обуславят всичко, което може да се получи като опит по-нататък за емпирични субекти. Т.е. дори самата трансценденталност, класическия си вид, вече в клопката на някакво понятие субект, от което се опитва да се отърве Делиоз. Същото той привижда и в Шатле, категорично. Имат общ враг, общ противник. Това е самата категория, трансценденталност. Отвъдност, някакви отвъдни основания и опори за съждението, за пораждането на субекта, за неговото функциониране, за изграждането на опит, за изграждането на обекта, за разгръщането на процесите в материята, като вкоренени в нещо отвъд тях. Това е това, което Делиоз се опитва да избегне в систематичните ходове на включително препрочитане на философската традиция от античността до неговото време. Често пъти в това препрочитане се появяват едни такива много нестандартни, много неканонични интерпретации на класически текстове. Така, големия враг, трансцендентността, Делиоз в тези текстове е така много ясен, те звучат почти програмно, малко странно е да напишеш така някакви манифестни текстове точно в финала на своята работа, не в началото. Но точно така малко се получава при Делиоз. В случая традиционната мисъл е, че има иманентност, която е така окръжена, така да кажем, трансцендентност. Това, което извършва като особен ход Делиоз в тези съчинения, вдъхновени от авторите, с които препрочита и на които предлага неканонични интерпретации, е да преобърне това отношение. Има иманентност. Иманентността е това, което е някакво основополагащо положение. И вътре в тази иманентност започва някакви
изгражда някакви трансцендирания, едно от които е субекта, друго от които е обекта. Тези трансцендирания също така биват описани и с един близък до Аристотел речник, но не съвпадащ с неговия речник, на някаква виртуалност, която се актуализира, така най-често описва това движение Делез и го привижда, примери, в работата на Шатле. За случая с Шатле обаче не използват предпочитания в себе си термин за виртуалност, по-скоро наистина се движи по-скоро по уста на класическите, наследени по-скоро средновековната интерпретация на Аристотел, координати на усвояването на аристотелианското онтологично наследство. Така, това е част от контекста на тези текстове, това е това, което те се опитват да направят. Към това бих добавил, че има и чисто биографичен момент тук. Франсуа Шатле, освен че е приятел на Делез, в края на живота си страда от рак на белите дробове и в продължение на около 2 години, мисля, е налегло в дома си и Делез и неговата съпруга всяка вечер го посещават. И когато това се случва, вече самият Делез с увреждане на белите дробове, не раково, малко по-различен характер, но също в края на краищата ще загуби способността си почти да диша в края на живота си и може би, много вероятно, и такива хипотези, страхът да не се случи също, което се случва с Шатле, водят до един от поводите за нашата среща днес, неговата смърт, самоубийството. Текстът за Шатле така доста утвърждаващ неговото дело и включва някаква вечност. Същото прави обаче и последният текст, който самия Делез пише скоро преди смъртта си, иманентно живот, не случайно там живот присъства толкова централно като категория, като животът не е нещо, което е външно спрямо говорене за смърт. В този текст има много интересно позоваване към финалния роман на Дикенс. Също показателно бих казал, че точно се спира на най-късното съчинение Дикенс, написал преди смъртта му. И по-точно един епизод, където един голям престъпник, така мразен от околните, умира в процеса на изсляване. И колкото, както описва този епизод от Дикенс Делез, колкото повече си отива, колкото повече се вече деперсонализира собственото му умиране, толкова повече загрижени стават всички за него, около него. И тази загриженост е толкова силна към този престъпник, че дори самият той живва и започва лека по лека да се завръща към живота и с завръщането към конкретния емпиричен живот, на конкретен емпиричен субект, се завръщат и всички негативи в отношението на околните към него. Една много особена така ситуация, която наистина мисли това отношение на ръба на живота и смъртта, като една отвореност на индивидуалния, напълно определен живот, към един такъв чутовен, трансцендентален, иманентен и всеобщ, може би дори вечен, особен живот, който обаче трябва да се мисли без идея за отвъдност, но който по някакъв начин всички партиципираме по един или друг начин. Така, аз също ще се спра до тук с моите бегли коментари върху тези текстове, за да дам думата пак на Боян, тъй като той, как да напомня, освен че е извършил това преводачко усилие, всъщност е произвел и нещо подобно на това, което прави Делез, също има една така полупряка реч, която се разгледа тук. Влиза в един особен диалог с проекта, философски проект на Делез и се опитват да извлече от това, което мисли Делез, нещо, което може би самият Делез не успява напълно да мисли.
Аз ще се изправя, за да виждам добре всички ви. Много благодаря на Дарин и Енио за това, което казаха и което по някакъв начин аз само ще обобщя. Може би няколко детайла ще подчертая, но отзад напред, тъй като Енио спомена за моята собствена непряка реч. Действително, Делиос е не само невероятен познавач на философската традиция, но той е един невероятен такач. Той избира нишките. Той винаги... Това е умението да тъчеш, което гръцки наричат кайрос, т.е. да промушат нишката през отвора, така че да се получи тъкан. Той владее невероятно това умение, т.е. той събира привидно несводими една към друга нишки и успява да изтъче тъкан. Текст, както знаем на латински означава тъкан. Но той го прави по много особен начин, защото той изявява, ето да кажем думата потенция, на текстовете на мислителите, които преди това сякаш са оставали латентни, неизявени, непознати. И в този смисъл той предлага едни действително едновременно канонични и еретични прочити. Тоест той се отнася изключително дълбоко към философската традиция, била тя традицията на стоическата философия, била тя традицията на аристотелианството или на Джон Дън Скот, един еретичен аристотелианец, но същевременно той е еретичен читател в смисъл отново на етимологията на дума, гръцката дума хайресис, която буквално означава решение. Еретиците с тези, които правят решение. Той прави решение и то е философско решение. И неговия жест е жест на решение спрямо това наследство на мисълта, което той превъплъщава. Не знам дали съм направил същото нещо, но тази книга, която първоначално трябваше да е просто един коментар или посвещение на последния текст на Делиос, действително тя много нарасна и логично се превърна в отделна книга. В нея аз съм се опитал да подхвана няколко понятия, които са еретични в каноничните прочити на Делиос. Те със сигурност не са еретични със самия Жил Делиос, но доколкото ми е известно, никой не се е занимавал с вечността от Делиос и има и риск да бъде обявен в, кой знае, в някакъв трансцендентиращ Делиозовото понятие прочит, но изведнъж, когато може би манипулирани от моя прочит, може би подведени от мен, но може би, ако ми се доверите, вие ще видите колко вечността и блаженството, което е най-странното, беатитуд, което си буквално религиозният термин, се оказват централни в неговия предсмъртен текст, когато той е много тежко болен. И понеже Енио спомена за този трагичен край на Делиос, дали е трагичен, това е друг въпрос, аз само ще си позволя да ви прочета един цитат, който съм превел в книгата, но все пак никой не я познава, защото това е нейната премиера. Думи на един от най-близките му приятели, наследника на Шатле, всъщност, като ръководител на катедрата по философия на университета Париж 8. Това е катедрата, която е основана от Мишел Фуко, но всъщност Мишел Фуко напуска почти веднага, защото става професор в Колеж де Франс и наследника, буквално ръководителя до смъртта си на тази катедра, именно Франсуа Шатле. Само тук една бележка. Под линия Енио каза, Шатле е спътник на Делиос. Точно обратното е, Делиос е спътник на Шатле. Шатле, както аз съм разказал, е непознат в България философ, но той е всъщност душата на тази група от философии, в която са и Фуко, и Делиос, и той действително ги е водил. Нали, затова разказва много ясно Мишел Турне, който дори една леко така светотатствена метафора използва. Казва, те бяха Делиос, всички бяхме като картофи в тази сива действителност и този Шатле изпъкваше като портокал сред представете. Да, нали, много странно, това е в стила на Мишел Турне, разбира се. Но Шатле е неуморен съзидател на институции. Той е много интересен от тази гледна точка и като философ, но и като философ, който се опитва да даде институционално тяло на философската мисъл. Той ръководи тази катедра, която води ужасяващи войни, философски войни. И тук няма да влизам в анекдотичното, но основната война, която те водят, е срещу новооснованата и според тях абсолютно нелегитимна катедра по психоанализа. Това са основните им врагове, лаканианците. Това е врага с, не знам, с партиен билет. Нали? Просто те са абсолютно там страшна война цари, но избира се и политическата съпротива, която те оказват на консервативното правителство и така нататък, на политическата ситуация в световен мащаб. И след това Франсуа Шатле
последната година на живота си той създава, наред с Жак Дерида, Жан-Пьер Фай и Доминик Лекур, институцията, в която аз имах щастието да работя, Международен философски колеж, която става най-голямото средище на световната философия за 2-3 десетилетия. Тоест, нали, това е много важно да знаем за Франсуа Шатле. Той действително е най-близкият приятел на Жил Делиос. Значи, нарицателно върви връзката Делиос-Гатари. Гатари е, разбира се, много важен за Жил Делиос, но това е късно приятелство и може би ще изненадате, те винаги си говорят на вие. До края на живота си, докато, разбира се, с Шатле те си говорят на ти. Те са много близки, както стана ясно и семейството им са много близки. Съпругата на Шатле, Ноел Шатле, анекдота казва, че е сестрата на Лионел Жуспен, който по-късно става премиер-министър, но все пак той е женен далеч преди Лионел Жуспен да стане министър-председател на Франция. Е много близък на Фани Жил Делиос, така че те действително много често прекарват летата, заедно и така нататък. Така че това е много важно за тази връзка. А сега няколко думи само ще кажа за по това, което каза Дарин, което разбира се много така, е много важно за мен, защото Дарин винаги е бил образец за съвестен, дълбок и пресъздаващ текста прочит. Самият той е преводач и то от много по-сложни езици от френски, а именно и от японски, и от френски, и от други езици, ако не греша. Така че това, което той каза, за мен, разбира се, е много важно. Аз не съм преводач. Превел съм 2-3 текста през живота си. Първия, който си мисля, че си остане единствен, беше на Жан-Люк Нанси Корпус, който е много рискован превод, защото тази книга е писана в едно екстатично състояние. Когато самия Нанси научи, че аз искам да я преведа, ми каза, ти не си вред. И аз му казах, не, аз искам да я преведа. И той каза, добре, тогава прави каквото искаш. Аз му казвам, какво казваш ми да направя лош превод? И той казва, не. Казвам, tu m'autorises de faire une mauvaise traduction. И той казва, non, je t'autorise de faire une invention. Значи да измисля текста. Това е едно понятие, което е много важно за Енио. Така че аз, добре, казах така и в едно състояние аз самия на една много топло лято в Прованс го преведох за 10 дена. От тогава нататък почти не бях превеждал и всъщност около тази 100 годишнина на Делиос и около Коледа, последната Коледа, аз просто реших за удоволствие да преведа този текст. После реших да направя книжка, после реших да направя малък коментар и стана това, на което присъствате днес. То беше свързано и с една малка лична фрустрация. Това е фрустрация, която непрекъснато могат да породят френските интелектуални среди, а именно, сега ще издам още една тайна, една голяма делиозианска общност готвеше най-големия речник на философията на Делиос и го готви от 5, 6, 7, 8, вече не знам колко години. И вече беше ужасно закъснял и си казвам, добре, трябва да излезе за годишната на Делиос. Но разбира се, в стар френски стил избухна поредната братоубийствена интелектуална война, в която имаше страшни анатеми, кой не знам кого сравни с Мусолини, вече беше, но до такава степен. Смени се издателя, смени се редактора и още не е излязъл. Аз имам няколко, доста бих казал, ключови, включително Пюисанс е мой стат. И разбрах, че това няма да излезе, т.е. няма да почетем Делиос на френски език, затова го направих народния си език и съм много щастлив. Мисля, че е и по-добре, не знам. Дали изобщо ще излезе този Делиос. Само два важни детайла. Сега трябва да кажа, че разбира се, аз преведох този текст, като положих голямо усилие. Текстът изглежда много по-прост. Последният текст на Делиос, L'Immanence une vie, но всъщност той е доста труден и особен текст. Слога му е по-особен от по-ранните текстове на Делиос, т.е. това е особено изпитание. И трябва да спомня тук, че все пак редактор на тези текстове беше майка ми Александра Манчева. Тя се колеба много дали да дойде днес, в крайна сметка не е с нас, но поздравява нашите домакини, разбира се. Тя владее по такъв начин френски и български език, че аз винаги се изумявам как това е възможно. И тя обикновено ми каза, не, аз вече не помня. И веднага казвам най-доброто решение във всеки един случай, така че държа да отбележа това. Много съм радостен, че Дарин отбеляза дизайна на книгите, защото той е много важен за Метеор, тъй като Яни Васева не е с нас, тя пък е със своите студенти, може би ще дойде за чашата вино. Наистина, все пак тя е така водеща фигура на Метеор. Ние поехме издателската поредица от нашия графичен дизайнер, който беше инициатор на тази поредица. Няма да споменавам името, да не бъде като критика и на абсенция. Просто той беше такъв перфекционист, че
нашето производство на книги беше по-бързо от неговата способност да произведе дизайн и в един момент се оказа, че има повече от един дизайнер. Много наши приятели и колеги, и Моника Вакарелова включително, и Теодора Венейкова и други небългарски приятели са участвали в тези дизайни, но този дизайн, трябва да кажа, много се радвам, че на тебе ти хареса и формата и тази златна точка, ако я разбирате като златна, ми хрумнаха на мен след много дълги размисли как може да се говори за живота и вечността. Сигурно има нещо мистично, има нещо енигматично, трябва да кажа. В тези текстове на Делиос аз опитах да представя тяхната генеалогия, техния контекст. И въпреки това остава някаква енигма, около която кръжи моя текст Vita Subspecie Eternitatis. Всички тук вероятно си дават сметка, че това е позоваване на прочутата фраза на Спиноза, която е много важна за Делиос, т.е. Vita от мен, но Subspecie Eternitatis, тя им дава и мото на моята книга, прочутата фраза на Делиос, според която тялото по някакъв начин просъществува в модуса, в вида, в рода или, както е превел Марко Марков, но това много ми харесва, от гледището на вечността. Действително, превода на философията по някакъв начин е и философия и аз, въпреки че съм превел два кратки текста, предсмъртния текст на Делиос и може би една от най-кратките книги на Делиос, посветена на най-близкия му приятел, исках да създам апарат, както би трябвало да бъде във всяко едно сериозно издание. И в това отношение френската традиция, може би наред с немската, може би и руската, са образцов пример за това как се работи с критически апарат на издание. Разбира се, и в италианската традиция там Коли Монтанари са извършили нещо невероятно с Ницше. Тук имаме щастливи изключения в това отношение, но за жалост преводачите на френска философия, някои от тях все още са длъжници на тази традиция. Трудно е да се преведе много голям том, без да има апарат, бележки и така нататък. Речник. Именно затова си позволих един пространен коментар на това понятие равнина на иманентност, което просто, това според мен е буквално грешен превод. И първият преводач го е превел грешно. Това не е разночетене, това е просто не може да бъде план, защото не става дума за план. В смисъл на българската дума, план, разбира се, означава на първо място равнина, геометрична равнина, и Делиос го казва, аз съм цитирал тези пасажи много директно. И все пак искам да завърша с нещо, връщайки се към самия Делиос. Последният текст на Делиос, разбира се, е иманентността живот, и това е текст, който е посветен на понятието за живот. И това е много интересно, защото самия Жил Делиос казва в един текст посветен на един от своите учители, Морис де Гандиак, който имах щастието да познавам, защото той живя 102 години, т.е. надживя много Делиос. Той казва в този посветен на Морис де Гандиак текст: философските понятия са също така за този, който ги измисля или освобождава, начини на живот и на дейност. Действително за Жил Делиос понятието е начин на живот и този негов последен текст действително въплъщава тази идея, защото там този начин на живот, чрез понятието, става един, позволявам се да кажа, защото думите са на Жил Делиос, чист живот. И сега ще цитирам Рене Шерер, наследника на Франсуа Шатле, като ръководител на катедрата по философия на Париж 8, който, научавайки за смъртта на Жил Делиос, пише следните думи на 5 ноември 1995. Ужасната, опустошителна смърт на философа Жил Делиос. Вярвам, че можем да говорим само философски за смъртта на Жил Делиос, който ще запази тайната си за вечността. Със сигурност това не е смърт, причинена от отчаяние или желание за смърт, тъй като той винаги е намирал този израз и дори идеята за нагон към смъртта, станала толкова популярна чрез психоанализата, за ненормална и противоречива. Цялата философия на Делиос е химн на живота, утвърждаване на живота. Мисля, че можем само да се присъединим към тези думи на Рене Шерер. Мисля, че
тези текстове са един химн и утвърждаване на живота, на предела на този живот. Така, това казвам, защото все пак наскоро се навърши 30 години от смъртта на Жил Делиос, по повод на неговата 101 годишнина ние замисляме нещо, което не осъществихме в този месец, както беше нашата първоначална идея, и сега ще разкрия една тайна, за да има обещание за празнично събитие отвъд хоризонта на празниците. В началото на 2026 година замисляме един малък форум в чест на Жил Делиос. Вероятно на същото това място, благодарение на гостоприемството на Франкофонския център на Софийския университет, с още 3-4 максимум колеги, ще посветим един следобед на философията на Жил Делиос. Не смея да кажа датата, защото с един само от участниците все още я коментираме, но действително ще в самото начало на след празничния цикъл, който винаги е свързан с едно метафизично изпразване и, пустош след празнична, в която ние ще се опитаме да отворим пространството на вечността. Но вероятно ще е един петък след празниците. С това мисля, че можем да приключим официалната част. Благодаря много на всички ви за споделената радост да говорим за Делиос и да си продължаваме да мислим с него. Сега нека да се почерпим с чаша вино. Благодаря още веднъж.